Йо, Кири Факири 2017. Когато стане от сън имам ерекция. Мия си ръцете да не стане инфекция. Обува панталона ми стара конфекция. Малко ми е тесен, ще му направя корекция. Ще му направя корекция. Ще му направя корекция. Ау, събувам го, имам диария. Ако пръкнеш, остана гласа на България. Ами то с това жури. Обичайна селекция. Ау, ще се оплача на музикална дирекция. Ще се оплача на музикална дирекция. Ще се оплача на музикална дирекция. На тази пошла телепрожекция ще трябва сам да направя инспекция. Журито! За вас имам концепция. Наведете се малко да ви поставя инжекция. Корекция!